Здравейте хора, това е първи епизод на Smash Road. Ще да правя клип на нова игра. Малко разнообразим. Тук в принцип трябва да бягаш и идват много полиции, които те гонят. Ако се задържиш дълго време на едно място и те докоснат, значи си арестуван. И колите, колкото път се разрушават, толкова път ще гръмнат. И това е играта. И сега да играем. Това ще бъде първи епизод. Не. Да. Yes. Да. Wow, китайс. Вече 3 звезди. Вау. Не, тази кола ще ме забави. Джиповете са много гадни, много издържат. Вижте ги направо хора. Как се спи? Не. Защо? Арестувам. Изглежда, че тази кола ще гръмне. И камиона. И пак успяха ме арестуват. Все на 3 ме спират. Трябва да направя нещо, за да мога да оцеля до 4. Да. Ако им беше камиона, можеше и да оцеля. Защото нямаше да гръмне и да ме обърне. Аз по принцип много ме кефи тази игра, защото прави много добри номера. Вижте как я мамя. Вече има черен пошедаш. Скоро ще гръмне тази полицейска кола. Къде влезнах, бе? Не влизи, моля те. Не влизи, моля те. Добре хора, изглежда, че това ще сигурно ще стигна до 3 звезди. Да, нямаше как бях в капан. За на улица. Нямаше как да избягам. Не. Няма. Не, няма. Няма да
Няма да ме хванеш, няма ти хванеш да... Защо повече време навръща назад? Но е гадно, че можеш да управляваш напред-назад. Щехме да сме много по-добри. Тък му тръгнеш назад и то ти тръгна напред. Гледай. Тук беше готино. Бип-бип. Полицията спира всички коли, което е добре. Трябва да оцелея до 4. До 4! Защо преобърнах се? Добре, близко бях до 4. Но все пак дойдоха и камионите и няма как. Да. Това може да го оставите. Ние направо си се бутахме тук. Не? Чао! Вау! Да, барикада. Те барикадираха пътя. Добър начин на избягване. И за арестуване. Тази почти ще гръмне. Трябваше да е джасна още веднъж. Гледай. И като вижда, че съм се блъснал напред да дръпна назад колата. Нали бяга от полицията, не я иска. Сега ще ми дойде сигурно някой отпреде. Ще телепортира на нея. Направо тази гръмна, видяхте ли хора? Джиповете. Не. Не. Давай, карай. Не, биха ме. На 4 съм. Хора, на 4 съм.
Минах си рекорда. И още съм жив. Военните... Ау. Оцелях на понтия, което не е много добре. Горе ми багажника. Айде, гръмнах. Добре, хора, минахме си рекорда 6 звезди. Но жалко, че гръмнахме. И това мисли да е от този клип. Не забравяйте да го лайкнете, да се абонирате. И... Чао!